Добре. ти стрим. Ама Просто. пащи канала в канали, които може да харесате. Моя! Yes, намерих си фонд! Lucky guy! Yeah, намерих си най-сетне хубаво. Fortnite Battle Royale Gameplay. Христо. Фита знамето май пише, не знам. Фея знамето май. Я виж, виж сега, виж. Алекс, на теб не показах ли ти донейшена? Показах ли ти донейшена на теб, Алекс? Да, показа ми го. На Алекс, не съм май. Какво? Я гледай, гледай, гледай в момента стрима, гледаш? Тай са много гледам стрима да стой. Отвори го и кажи като гледаш. О, имам one viewer! Чай, чай да ти харесам стрима. Е. Да имаш зъбовици. Гледаш ли са? Гледам бе, спокойно. Добре, гледай сега стрима за донейшена, какво ще се покаже. Мани, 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 животът е пари. Мани, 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 и години жени. Мани, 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 животът е пари. Е, по-тякото човек. Гледай. И години жени. Ехо. Да. Ехо. Готино, готино. Готино. Да. Ма това в фейкаунт ли да ти покажа за мой, покажа за донейшена или? Кое? Не. Не бе, просто от... мога да тестваш. Ето, сайта. Мога да тествам с мога да тествам. Мани, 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 дайте парадайз. А не, Алекс не е забил тогава. Аз съм забил. А. Так. Че аз съм. Оф, не мога да... да те намеря канала, бе. Оф, ти прата линк след мъничко. Мале, не съм изредил ченковете, всичко ми е размазано. Алекс, и аз съм към тебе. На тебе може би по-бързо ще ти не зарадат, отколкото на мене. Заредиха ме да се. Това с кул трупа ли е тука? Май да. Оф, няма скаш. Чух, чух, чух. И не зареждаш ти чънкове. Брат ми линк е на канала ти. Как да си докарам аудиенс? Кое? Да си докарам хора да гледат. Аз толкова много... Не знам. Не знам по-лесен начин. Аз съм толкова... Абе, дай ми на сата, бе! Мисля, буквално не знам. Аз толкова много време съм снимал, за да докарам едва толкова малко хора в стрима ми. Аз пък имаше момент, който стримах за няколко дни. В смисъл стримах за една седмица и събрах 19 човека. Ма стримам всеки ден по 3-4 часа на Euro Truck Simulator и събирам по толкова 15 човека да ме гледат всеки ден. Ела тук за син пъмпе. 30 пащам. Лад, ще ме толкова силно, чакай малко. Идам. Къде си ни пъмпа? Да, то като стримваш всеки ден и... О, имаш патрони за миниган, бе. Ама трябва един да те намери, после да те прати на друг и да те гледат заедно и да прочи и глупости и да. Мене, аз ти казвам, аз дигнах за 2 месеца 500 съба с това лазде. Алекс, лава. О, да, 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 да. Мате, колик! Върлих буги бомб да, и тя се отари в... И оцели Алекс. В мене. Оцели Алекс, да. Три. Е, бе, не оцелих никой, това беше друга буги бомба. Не, а след не, нея... аз се смея, че някой вика не шляпа из тия ръце. А. А, чай, ето те. Ето, намерих ти канала, спок. Аз ти пратих ли така ли? Чай ти лайк на стрима, така. А...
Чай са, персонализиране на канала. Така, канали. И хора, които може да харесате, тук мога да добавя. Ако може ми даде тая игра. А, не, това е в началото страница, да, да, редактиране на модула. И Штоинг добавяме. Штоинг, мама мия. Така. То. Чао. Кой чао, да? Майка ми, че не е. Чао! Чао! Вие казвате само на мене, чао. Не, казвам. О, елате тук! Ого, имаше стример! Откъде позна? Бяха се събрали 60 човека около него и скачаха върху него. Айде. Май, не знам това. Това не е сигурно да е стример. Защо пак съм в... Май. А, той пак... А, пак ти пръгна ли то? Въздушния глич. Точно това, което преди се стея като играха, да. Да, бе, въздушния глич. Стоя в небето. А, бе, бате! Аз те разглеждам тубата и... Какво правиш? Нищо. Не, бе си. Какво правиш ти, бе? А, бе, играч. Я мъкна те. Това ще се спихне по-късно. Единия на Ноби, другия на Викинското село, аз в небето. Аз не съм на Викинското село, дори аз съм на... Аз също си... Добре, на него. Да. Аре, човек, вижда си герой, колко е нисък манич. О, е най-накрая, отивам при Христос семенно. Знаме, умири. Виж как се зарязаха. Аз ще се фърля. Пърля. Чао! Използвай рифчета. За какво ще фърлиш? Чао! Що бе? То ме уби, човек! Аз казах ли, че ще умре? Какво го дигни, Алекс? Къде да хода, като съм при тебе, бе? Абе, дигни го, бе! Връщай се, бе! Абе, ти му го дигни! Ама ти ще се върнеш. Really, nigga? Това беше много реално на другото, сега едно гледам на видео. Я дай пак. Не мога. Не можеш, не мога. Ока те банва. Ще си загуба, ще си загуба единствения гледащ. Аз къде да не мога, ти да. Ей, ама обикновено ти отварят стрима. Да, някъде. Оф, хънтинг райфон, добре. Е, писали са ти Дамяна, бе. Да Predators. Какъв е този? Predators, бе. Маса за а, бате, лагва ти стрима много, бе. Как лагва, бе? Аз не знам, ако е бил лош стрим. Как лагва, бе? Какво се правиш, бе? Хич не лагва. Не знам, на мен е какъв. Добре. Ама ти пиша Дамяна, Кристо. Голям шилд да имаш? Тори? Не, до тебе нищо няма. Нямам шилд просто. Като му питаш за патрони, няма да ти дам.